Здравейте, приятели! Днес се намираме на река Въча. Ще търсим петнистите красавици. Времето за сега е хубаво, но го дават малко по-късно завали дъжд. Дано не познаят, че съм по тениска. Пожелайте ми успехи и ако стане някакъв риболов, ще гледате това видео. Хайде! И аз те питам. Удари му! Още съм пънто. Къде га първото рибе? Откачи са. Джеронимо! Второто рибенце. Едно малко свъченце. Много красиво. Штракнем и си го пускаме. Уникално красива рибка. Това е професионален риболов. Дойдах днеска с тениска, дъжд вали като порой. Нямам качулка, нямам нищо. Ама ще го преживеем като такова. Днес ще ловя само на моите блеснички. Един вид предизвикателство. Да видим как ще се справят. Конкретно с модела от 2,2 грама. Той ми е фаворит. Да видим дали рибите го харесват. Това ще го посети там долу. Ама мина през клона, за да видим се на как. Да. Сега след малко ще гаврим колегата. Отива си откача блесната, му е префърлила клона. Айде баш, че скоро време ляга откачи. Сега като иде, ще му я подигам да не мога да стигне. Так му отиде. Аз ви казах, че ще го гаврим здраво. Няма днес като дъжд ще нагаври яко. Браво! Колегата фана, чай видим на кой е фана? Душичка. Дали не минем там от другия край под дървото? Не, какво трябва? Глед сам как дъжд вали. Погледни. Право порой. Нет газа всяка, нет нищо. Оле, тя малко леко на тази десна. Оп! Къде го? Браво. Следващото бебенце. Тя бабачка е. Ереминенце. Ето като трябва да дойдеш на Въча, си хвърляш бидоните, тубите. Уникално направо, уникално, браво. Чакай бе, къде? От тук ще влезна. Та не идиш, оти. Абе. Той ще направи път. Дирекшн. Паспи, внимавай. Къде кой толкова време? Вързвах 6 пъти. Как 6 пъти вързвах? Един път си погорих влакното сам. Един път бях го прекарал, виж, така от сукър между двата водача. После дръпнах с къса. Рибарски неволи. На какво място ми удари? На какво място ми удари? Бебенце. Втората се откачи. Следващата се закачи.
че е малко рибе. И тя се откачи. Е, така се навива в окно на реката. Ей, така как? Връзваш го на дървото и газ. Браво на рибката. Хайде, Миме, поживо поздраво. Оп, удари. Да, бе. Ще я тази закепа, бе. Къде се закачи? Клекнем да я снимаме. Те се познават, разбират се. Ти се откачи. Риба ли е? Риба е. Коли са жумли е там във вира, да няма някаква мрежа пусната. Да не ги пуска надолу да идват. И тук малко надолу и минаха на пътечка. Остава с вестата, стиганем. Чупи са. Кажи благодарение на Бат Радо, иска се чува да клипа. Е, на Бат Радо да как? Аз мисля, че е по-голямо. Чай, че се развълнувах тук, хубави местенца. Е, там до това дърво, човек. Те къде е? Да. Да, бе. Още едничка. Откачаме и да се ходи. Откачи се. Хайде още една. Мокрим ръцете и сега фащаме. Много красива рибка. Хайде, Мименце. Хайде поредната. Оле-ле, къй скок ще там прави, направо се върти. И тая е много красива. Та шарка ми е любимата. Хайде, Миме. Оп, следваща рибка. Айде, Мименце, няма да бавим, ти пък с хептем малка. Айде, бърз релиз. Първата откачена рибка. Да. По принцип за 15 секунди ще... къде? Пак ма. Ей! Виж.
Първото бебченце днеска. И бах. Айде го откачаме да ходя расте. Сменим примамката. И аз. Еде, хубава рибка е. Майтап няма. Се е закачила. Еде, пожил поздраво. Да, пробваме напред. Е така. Не. Ирпш. Там спиритно. Цацка, ама риба е. Хоп, хайде моментце. Чакай, стой. Откачи са голяма. Току-що изтървахме една хубава. За сега риболовчето върви много добре. Излиза по някоя друга рибка, предимно дребни. Ама все пак ги има. Надявам се, фаним и още. Искам да ви покажа блесничката, с която ловя. Последните няколко излета просто ги изцепва. 2,2 грама бяло с УВ розовичко отдолу. Златно листенце. Направо ги изцепва рибите. Откачи са. Кажи, бе. Видя ли го? Рибата видя ли го? С отворена карабинка им взе блесната. Тук се откачи. Добре, че са. Етко бяха вчера петте. Етко бяха петте вчера. Ще снимам едно. Стой, де. Удари. Къде го? Още едно бебенце. Айде. Ай, къде? Избега се. Ама та беше малка, втората.
Къде скачаш, ма? Не. Бе. Ако е мрачна водата, не мога видиш долу колко е дълбоко. Трябва да го знаеш. Тая е хубавка. Как скача. Ере ми менце в кепчето. Трофейна направо. Ще да направим една снимка и се пускаме нова. Айде. Да е следваща. Това е направо трофея днеска. 10 цента. Еми менце. Къде го? Айде ми менце. Гледай какво прави съм. Много красива рибка. Уникална. Ще си я штракна. Стой ми. Стой. Не можах. Къде го? Откачи се. Гледа откъде излезна. Къде го? Втората. Пак от същото място. Време мен цел сходиш. Иначе това място е променено от миналата година от водата само. Да, тук се минаваше спокойно, сега там тя къде го? Три броя ги скара за много време. Къде го? Откачи. Не. Пак го е. Чакай. Направи отмъкна главата. Направи отмъкна главата. Няма явно месото. Къде го?
Това беше риболова от мен за днес. Както видяхте, имаше рибки, видяхме с приятели, имаше емоции. Като дойдохме, беше рай. Лятно време, реши да тръгна по тениска. Голяма грешка, заваляни порой, както се видя в видеото. Стояхме, намокрихме се, както се вика, вървеше ни по вода. Но най-важното е, че бяхме днеска на реката. Времето що горе се пооправи, всичко е красиво, раззеленено. А и между другото да ви покажа, купил съм си микрофонче. Надявам се качеството звука вече да е по-добро. Ако имате някакви идеи за видеа, които искате да покажа нещо, може да напишете долу в коментарите. Благодаря ви, не забравяйте да се абонирате и до следващия клип. Хайде, чао!